Събудила. 4:30 сутринта съм станала, как ще се събудила? Аз съм се събудила, станала съм 4:30, аз съм била все в будно състояние. Сега ще спа живота. Викам, дай да я пазя. Един комар, моля се, един комар като взе да ме хапне. После, днеска изобщо всичко на она идиотка дошла от Израел. Свекурвата. Дъщеря ми вика, тежко ми е горко. Ти си много щастлива. Не, аз съм нещастна заради дъщеря ми. Още не се е обадила дали е тръгнала за работа. То е нещо невъзможно. Не, ще хапи. Никъде себе да ще. О, кога отиде това? Да, той продаде 50 работа. Нищо не е продал. Цигари, уискита, уж нямат пари, обаче детска играчка на детето няма се. Го е. Това е буклук, буклук. Вече останала в България само буклука, и ние сме от него. Да, и веднага се съсипа да ги купуват. Не да такова. Само с решение.